Аз искам да благодаря за това, което направихте. Направихте един малък празник и показахте на батковците, че трябва да се играе футбол и трябва да се прави спорт. И само така може да обединяваме града и да радваме публиката от двете страни. А до година да се надяваме с общото усилие, ще направим един по-голем турнир и ще привлечем и повече отбори, за да може това да стане традиция за годините и Пловдив да стане център на футбола в България. Благодаря ви за това, което направихте.